Първо, отворете Opera GX на вашия компютър. След като браузърът се отвори, отидете в менюто с настройки. Можете да направите това, като кликнете върху иконата за настройки или просто натиснете Alt плюс P на клавиатурата си. В страницата с настройки използвайте лентата за търсене и напишете Workspace. Сега потърсете опцията Работни пространства Workspaces и се уверете, че е активирана. Ако е изключена, просто я включете. След като е активирана, ще забележите, че иконите за работни пространства се появяват в лявата странична лента на Opera GX, което ви позволява да създавате отделни пространства за различни задачи. След това отворете всички раздели, които искате да групирате заедно. Това могат да бъдат раздели за работа, игри, учене или нещо друго. След като ги отворите, изберете всички раздели, които искате да преместите. Можете да направите това, като задържите клавиша Ctrl и кликнете върху всеки раздел. След като изберете разделите, щракнете с десния бутон върху тях. След това задръжте курсора върху Преместиво и изберете работното пространство, в което искате тези раздели да отидат. Веднага щом кликнете, всички избрани раздели ще се преместят в това работно пространство.